Преди повече от век и половина, далечната 1848, в една от класните стаи на Ломското училище, младият учител Кръстю Пишурка подрежда своите учебници, книги и вестници и закачва на вратата табелка «Читалище». Така започва историята на първото читалище в България, а именно читалище Постоянство. Ние сме закърмени с това нашето поколение. Аз съм възрастна, вече 80 годишна. Години се представят все по-хубави и интересни представления. Театралният живот в Лом започва през 1856, когато Пишурка подготвя две театрални представления – Многострадална Геновева и Велизарий. За времето си Многострадална Геновева представлява частица от нашето възраждане. Пиесата е изкрита светлина в мрака на робството, страница от минали живот на българите и в същото време е израз на надеждата, свободата и справедливостта. Втората изиграна пиеса Велизарий говори за българските царе и военачалници, за великото минало на страната ни. По този начин зараждането на читалищната и театралната дейност поддържа духа, съзнанието и надеждата на българите преди освобождението. Театъра за мен е, как да го кажа сега, нещо вътрешно такова изискване. Поне съм свързан с него и не знам някога как се разделя. Театъра за мен е живот, просто е живот. Участието ми в театъра ме разнообразява, смисъл караме да забравяме ежедневните си проблеми и на сцената се превъплъщаваме в съвсем други хора, които се забавляваме. Просто забавлявам се на сцената, наистина. Ами за мен винаги е било приятно да съм на сцената. Винаги се чувстваш удовлетворен от това, което си свършил. Чувстваш се удовлетворен от това, че си допринесъл на зрителите този час и половина или два да се отпуснат, да забравят ежедневието и да се почувстват малко по-свободни. Не само ломчани, а хора от цяла България идват да гледат театралните представления в читалището. Залите винаги са пълни, а хората винаги са усмихнати и засмяни. Това читалище не е просто една сграда, а душата на културата в Лом. И всяка година, началото на есента, се провежда театрална седмица или така наречения театрален фестивал, на който всеки ден има поне по 3 представления или оперети. Актьорското майсторство никак не е лесна работа, но актьорите на читалище Постоянство се справят доста добре в това да затвърдят историята му. И те скоро ще адаптират Службогонци на Иван Вазов. Можете да заповядате да гледате в читалище Постоянство, град Лом.